Не, спри полета на шамара. Празник е. Честит Свети Валентин, слънчице. Нека днес се обичаме, пък и утре е ден. Любовен празник, сърца, балони. Това, което се случва пост Свети Валентин, обаче е проза. Започват публични оправдания и обяснения, обвинения. Романтиката от любовния зов в полунощ и тайната среща в прашен кабинет избледнява. Идва краят на любовта. Колко романтично е любимият да те привика в полунощ с гол в ръката нож. Българският Дон Жуан твърди, че имал само 7 срещи с дебелобутастия си любимец. Превъстеният твърди, че тези срещи били поне 40, но толкова ли е важен броят? Свети Валентине, сдобрете се! Толкова е жалко, когато една красива любов има такъв грозен край.